Ето сега ставам, приятели. Виждате, тук си имам две кучета. Разучават се. Чакай да пуснем другата камера. Ето ги. Сами и Рика. Едното е питбул, другото е овчарка. Бебето. И сега се запознават. Защото вчера взехме бебенцето. Тук махам чаршаф и матраци, че напикват всичко. Тоест малко да напиква. И другото не е много голямо. На 3 месеца и половина е, ама вече се понаучи къде да ходи. Не бе, не го хапи бе. Не го хапи бе. Не, не. Чай, че ще стане боя. Спирам клипа, става бой. Ето ги. Ще ни изяде. Сами яде хора. Клипче ли правиш, бе? Ау! Никакви клипчета. Кога си сърдиш? Кога си сърдиш, бе? Няма се чувства. Искам да върши. Всичко си направи скочила. Сега малко си лежиме. След малко ще се случи най-лошото, приятели. Гледайте, нямаме никакво гориво. Никакво гориво. Ама нямаме и пари. Дадохме ги за FIFA Points. Знаете много добре. Всичките ми пари заминаха за FIFA Points, брат. Как да сипа горил? С какво да сипа горил? Нямам пари. Поне купихме Гризман. Антуан Гризман, бележи! Минутата е 6-та, ще ги разцепиме. Знаете. Събрахме се. Групата се събра. Тръгваме. Айде! Ще ни видите от най-добрите места. Ще се фърляме с ските, с сноуборди. С... Ще падаме, ще спадаме. Машини сме. Да. Чао, чао, София! София! Ще се видим си 4-5 дни. Е, бат якото, бе. Уху! Ще... Напред! Наконете! Брат, виж, проби слънцето отгоре. Брат, виж колко яко заснежено на всека. Е, ми да. А на високото не сеш, какво е? Е, не се разцепим от ски, брат. Не. Абе, брат. Имаме един много голям проблем. Забрих ските, брат. Ха, добра шега, брат. Не, бе, не се базикам, не се базикам, сериозно. Сериозно, не се базикам, не се базикам, човек, забрих. Забрих ги в нас, нали? Аз си мислех, че са филиенци, брат. О, боже, боже. Ние къде сме? Айде, но, брат, Лъперник къде? Кво да направя, брат? А? Кво да направя? Забрих ги. А верно ли ги забрих ските? Човек, как се бава ски без ски, бе, човек? Взехме само сноуборда, забри ските, щеките забри, куските ги взех. На ски без ски! Такова нещо не вижда. Еми, връщаме си, какво да правим? Е, 20-30 км, са един час. Ама няма проблем за един час, какво проблем? И мен ме яд, брат, ама какво да... Споко. Ай. Забрих си ските, ето, връщаме си. Какво да правим? Ето, Християнчо е с мене. Верно, забрави ги. Много съм прост. Нищо не, ще оправим нещата. Е, сега ги взимам и потегнем. От Перник се връщаме, брат. Е, било майката. Е, бати простаците. Да тръгнеш на ски, си забрай ските. Ядосахме го, Румен. Еми. Его е.
Това е тази работа, бе, братче. Къде се върнахме, бе, за ниски ски? Е, брат. Ще трябва да се пързаля с найлон. Са за час и половина повече или по-малко. Е, час и половина не е фатално. Добре. Ай. Ай, тръгвам. Господ, сазна, но не си забрал нещо, не си забрал по човек. Саше ви. Ето ни двама шибаряка. Палкачи, да го лапате! Ай, само един тъпанаре. Но той е толкова тъп, че е тъп за двама. Абе, брат, дай ги ограбим тия, бе. Тия ли, бе, брат? Да, бе. Ние сме на високо. Изравнявам се и дърпаш нещо. Дърпаш виното. Задължително, айде. Виното. Атака. Взимай един стек бир. Абе, брат! Може! Ай! Ай! Дърпай, дърпай! Е, брат, много бързо карам. Ще дара доше на изучение, ще го запашим от мъжа. Любът и когато другаю си тръгнеш ти от нашия грант си тръгнеш ти от България. Напомня с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. Страшно парче. Като взривен, каквото беше, беше. Сега съм друг, макар един и същ. Две праскови посяд и вече реши. Две праскови посяд и вече реши. Идваме в Кюстендил с горе-долу 2 часа закъснение и вече пистите са затворени. Днеска няма да караме, утре ще караме на Боровец. Така че утре ще снимаме най-важното. Брат, много се катерим и пешаваме. 7000 етажа. Вече 8 етажа се качваме нагоре. Лъже, лъже, само по. Епа си, майка си. Забрих си лаптопа в колата. Ще разбият колата и после днеска забравям ски, щеки, лаптоп и всичко. Слизам още 100 000 етажа да си вземе лаптоп. Че ще му се случи най-лошото. А вижте блоковете тук, санирани са всичките почти. Ето на Румен, целия. Ето я там, двата в далечината високите. Ето там, то долу. Има и няколко не санирани, ама повечето са санирани от държавата. Не като при нас в София, всеки да си го прави. Ей бе, входовете са оправени. Чиста работа. Само където има 100 000 етажа нагоре. Давай нагоре, давай, давай. Давай, не съжалявай. Давай. Аз не знам на кой етаж съм, бе. Сега ще го отминем. А, тука сме.